то път му и да го качи. Няма да пара мине. Айде горе! Айде горе! Дай му бокса! Паче. Леко. По въздуха си, това. Опре на средата, опре. На корема. Дириш коксуна. Дой, давай! Дой! Ай, перо бара помочи, бе. Той момче ни скирачка не пусне нищо. Нека, че така тръгне. Готов си! Какво, Алекс, що му дадете си покажете? Това префърнеш. Алекс ли е това? Да. Ева тук тази страна. Това няма се качи. Няма се качи. Алекс, широки куби може да дойдат. Я не. Пусна, бе!